На 3 март 1878 година, преди 146 години, България е била освободена от турско робство. Близо 500 години българският народ бил под властта на турския султан. Въпреки мъченията и страданията, българите не се примиряват. Първите закрийници на народа стават хайдутите и бедата на някой от тях за Царстар войвода Петко, войвода Делио, Хайдутин и други. Жаждата за свобода е голяма. През годините на робство избухват много бунтове и въстания. Най-голямо е Априлското въстание от 1876 година. Борилите се за свобода, за много Георги Раковски, Васил Левски, Христов Ботев и още хиляди знайни и незнайни велики българи. През пролетта на 1877 година Русия започна война с Османската империя. Хиляди българи се включват в боевете. Битки се водят край град Плевен, Стара Загора и навръх Шипка. След спасяването на Шипка, руските войски превземат Плевен, София, Пловдив и други големи български градове. Това принуждава Османската империя да отстъпи назад. Така на 3 март 1878 година е подписан мирен договор, което слага край на османското робство. След освобождението си България била разделена на две части – Княжество България и Източна Румелия. Първите свободни българи живели в Княжество България, което било между река Дунав и Стара планина. През 1789 година в Велико Търново е приета Търновската конституция. В нея били описани законите на държавата. Първият български княз се казва Александър Батенберг I. Много българи, живеещи в източна Румелия, не били свободни. Те живеели на юг от Стара планина. Разделението на земя на един род не можело да продължи дълго. На 6 септември 1885 година в Пловдив било признато съединението на България.
Следващият княз на България е Фердинанд I. Въпреки, че българите живеели заедно, все още не били напълно свободни, защото плащали данък на султана и нямали право на своя външна политика. На 22 септември 1908 година в Велико Търново е обявена българската независимост. България става царство, а княз Фердинанд I става цар. Тези славни времена насам България вече 146 години е свободна държава, равна на другите в Европа държави. Затова днес, 3 март, е празник за България и всички българи по света, защото от тази дата започва свободата на един народ, на нашия велик български народ. Миле мои татковино, днес е твой празник. Днес милееш за своите герои, които са ти извоювали свободата. Желайте да имаш повече такива синове, които да са готови на всичко за теб. Честит празник, България!